Подготвя се меморандум между България и Румъния за изграждане на два нови моста над река Дунав. Става дума за Никопол Турну-Мъгуреле и Силистра-Калараш. Това каза в Русе министъра на транспорта Николина Ангелкова. До 2020 трябва да бъде готов и проекта за разширението на Дунав мост край Русе. Проектирането ще бъде включено по оперативна програма Транспорт 2014-2020 година, тъй като все пак тази част е европейски коридор и това позволява да се използва финансиране по оперативната програма. А двата нови моста, те не са европейски коридори, които сме включили в меморандума с Румъния, и по тях можем да ползваме финансиране за тяхната подготовка единствено по трансграничните програми, в случая с България, между България и Румъния. Така че с подписването на този меморандум ще стартираме до година и подаване на обща апликационна форма към програмата и стартиране на изработване на технически проект, анализ, разходи и ползи. Транспортният министър съобщи, че е започнало проектирането за реконструкцията на пътя Русе-Велико Търново. Ние няма да чакаме 2020 година. Когато проектът бъде проектиран, имаме техническа готовност за неговата реализация. Разбира се, че веднага ще се мислят варианти да се стартира неговата реализация и няма да се чака 2020 година. Все пак смятам, че сме направили една положителна стъпка в тази посока.